И здравейте, Майнкрафтери и клашери! Аз съм за нашия втори епизод от поредицата Clash of Clans. Днес ще снимаме, всъщност не знам на кой ще снимаме, но знаете, колко съм ръчно, трябва да намаля звука, защото е много силно. Имаме вече барбарен къв на четвърти, когато го направим на 5 ще имаме абилити. Съжалявам, че говоря толкова бързо, може за вас да не е бързо, но нали? Тъпото е, че паднах Голд Лига и може да вдигнем. Както виждате, армията ми е само арчери, вие знаете. Мисля да се направя арми кемповете на 6. До сега трябваше да съм на 6. Но ще поправим тази грешка. Сега мисля какво да апгрейдне с този работник. Тъпото е, аз искам конкесла да апгрейдна, защото ще могат да ми донейтват такова поизън или нещо друго от Dark в факторито. Може да влезете в клана, ето, BG Тръгнан, BG с главни букви, Тръгнан с малки и е слято. Ей такава е картинката, мисля, че има само един такъв клан, само да видите. Ох. Така и има някакъв друг, но червения, ей тоя, червено-черния е този, нашия. И аз съм на трето място. Вижте този даш, той е доста силен, поне за мен иде. Сега ще кажете, че не е силен, защото е ръчнат, ама по принцип е доста силен. Добре, ще направим една атака. Аз вече имам рейдж спел на втори, което за мен е голяма работа. Ой, то се изпи. Да вземе ли тази хала? Аз ще го взема. Само да видите как аз фармя. Защото по принцип много добре ми се получават атаките. Прекрасно даже, някой път са страшно тъпи. Аре бутек тогава. Сега, честно казано, не ми... В смисъл, аз още като си апгрейднах Barbarian King имах толкова Dark. Явно съм имал много. Така, аре бе. Не ми взехме го, супер. То нямаше как да я го взема. И яри. Така? Добре, сега искам да ви покажа. Само да се, нали, да слова шляпче. Искам да ви покажа това. Чакайте. Искам да ви покажа някои от моите атаки, които са хубави. Имаше една много хубава, ама... не, всъщност. И както виждате, вижте, значи, с две пейки са му нападали, в смисъл, нямам проблем, нямам против. Гледайте с какви глупости са му нападали, пак не са ми взели 3 звезди. И вижте отдолу, значи напоследък ме нападат с бейби драгани. Всъщност това е логично да му нападат с бейби драгани, защото имаше евент при няколко дена. Но ме нападат постоянно с арчер куинове, бейби драгани, дракони. И само да кажа, че драконите са много опнати. В смисъл, аз не мога да се опазя, затова ще почвам само Air Defense да апгрейдвам наскоро. И ще направим още една атака. Даже може още няколко. Но аз искам да има full еликсир колектори. Само дет не показах атаките ми. Аз по принцип фармя по 400 000, но не винаги, защото са редки.
които са с 400 000. И благодаря много на този човек, който ми е дал един лайк на клипа на Clash of Clans. В смисъл, аз не вярвам да почнат да се разрасват лайковете ми, защото наскоро почнах да снимам, както знаете. И постоянно гледам часа, защото ми е навик, когато играя просто... не мога да спра. Добре, вече спирам. Добре, сега... Дали има Тесла? Няма Тесла? Съжалявам, че атаките ми са само такива. По принцип, просто искам сега да дигна Голд Лига, но че атаките ми изобщо не са такива. По принцип, атаките са ми такива да пускам така на еликсир колекторите, когато са пълни. И вау, то си мадака еликсир, дрил на 6 и на 5, вау. Добре, обрахме му. Вау, в смисъл, обрахме му всичко. Има 26 левел Archer Queen, което е много. Аз 10 левел Barbarian King нямам, пак той 26 левел Barbarian... Шака Barbarian Queen. Archer Queen. Аз много искам Archer Queen, ама за мен е много скъп. Ари по-бързо туршете, бе. Я направо да се бавя. Вау, 333 Dark, кога ги взе. И ако сте осмитан хал и ако искате много Dark Elixir, тези Dark Elixir дрилчета на 30 дават всичкия Dark Elixir. В смисъл, за една вечер дават общо 1080, което е много изгодно. Скоро взем стар бонус. Тъпото е, че не съм го отлига и ще ми дават много. Добре. Сега да го правя ли? В смисъл, ако го направя, ще загубя 20 купи. Не ми показа какво. Съжалявам, но... Извън снимане, или както вие го кажете, извън кадър, или така. Аз просто ще дигна Голд Лига, ако мога. Гледайте го този Barbarian King. Сега ще умре. Тъпото е, че тук има Мортър, но ще вземем малко Дарк. Ей, тук малко. Тук разцъкаме. И тук надалече от Мортъра. Въпреки, че той пак на цели. Имам предвид малко повече арчери, за да... да не оцели всичките наведнъж. И тук малко така, за да отграбим малко Dark Elixirчи. И ако искате, може да използвате тази стратегия. Да търсите хора с пълни Dark Elixir джилове и еликсир колектори и Gold майнове. Ама аз повече еликсир фарми, защото... то си има доста голд, така че и голда ще му взема. Няма така просто да си фарма. Не е на празно. Вау, остана му едно Дарк. Вижте, само едно Дарк му остана. Брахме доста. Заболя. Не трябваше да ги пускам, трябваше малко по-късно. Добре, обрахме му голда и еликсира. Сега искам... къде му е другия голд, бе? В танхала ли, бе? Аз мислех, че целият две... ей, тук е. Той е тук. Ето ми обрахме голда и еликсира. 200 000. И ей тук малко. Умряха ми арчерите, ужас. Къде остана? Ей тук. Добре, да го щупя, за да вземем стар бонус. Съжалявам, YouTube. Но, вижте, 405 Dark, 259 еликсир,
хиляди еликсир и 700, нали? И 235 554 голд, което е доста. Мисъл, 405 лат. Изхъбихме из цялата армия, но тя е само 36 000 еликсир. И сега, хора, знаете ли какво ще направя с този 1 милион еликсир, който вече нямам 1 милион? Знаете ли какво ще направя с него? Ще апгрейдна, къде ми е лабораторията? Ще апгрейдна арчерите. Всъщност те не са 1 милион, аз знам, че не са 1 милион. Тем предвид още 1 милион като взема и още малко еликсир и ще стане след 5 дена 5 левел арчер и ще фармим по-лесно. Арчерите ще имат повече живот, повече ден ще бият. И после ще направим барберините, защото са много ефтини. После хилъра, защото също е много ефтин. После може дракона, защото също е много ефтин. После джайанта, после лобрекърите, после гоблините, после балуна на 4 и на 5. Знам, че на 5 е много готин. И на 5 ще направим уизарда. И накрая ще пробваме на 2 да направим пект. Но това ще стане след време. Дракона ще го направим на 3, да знаете. Рейд спела сега мога да го апгрейдна. Но не. Искам арчери на 5, защото са някакви такива военни. Готини са, военни. И мисля, хора, че трябва да пусна кое. Чакайте. Добре. Сега трябва да спирам клипа. Но кое да пусна... Тук що знаех кое да пусна, т.е. Арми кемп, ама той е еликсир. Пък аз спесявам еликсир. Имам ли нещо в трежерито? Ари бе, кой да пусна? Скелетон трап. Fire Defense. Mortar. Чертавара не мога, много е гадно. Това ще бъде този мой клип. Не забравяйте да се абонирате за моя канал и да харесате клипа, ако вече не съм го казал. И другия епизод ще апгрейднем много неща, може би. И бай-бай!